Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви разкажа за една интересна концепция, която се нарича ученик на пазарите. За първи път я научих от книгата The Boron Letters на Гари Халбърт, един от, може би, най-известните маркетолози от предишно поколение. Като интересното е, че той пише книгата, докато е в затвора и тя е все едно като послание към сина му. Много интересна книгата, определено мисля да направя ревю на някакъв етап на цялата книга, но в днешното видео искам да ви запозная с, може би, най-важната концепция от тази книга. Като вече казах, това е концепцията за ученик на пазарите. И ако се занимавате с маркетинг или продавате каквото идея онлайн, считам, че задължително трябва да гледате това видео. Започваме с някои технически въпроси. На първо място, това са печелившите от миналото видео. Нека се свържат с нас на имейла под долу, да си получат наградите. Всеки, който ми остави коментар под това видео, участва за книгата ни Мисия онлайн бизнес или записът онлайн бизнес конференцията ни. Като, освен всичко, аз лично чета и отговарям на всички коментари, така че ще ви видя коментара, ще го прочета, ще му отговоря и наистина стопляте сърцето ми с тези коментари. Освен това, ако не сте се абонирали за канала, задължително го направете и цъкнете камбанката, защото това е единственият начин да получавате известия за всички нови видеа, защото в противен случай най-вероятно YouTube на някакъв етап ще започне да крие съдържанието от моя канал от вас, защото алгоритъм е много по-голям интерес да показва видеа, които правят повече гледания, като са, например, видеата за забавление, с които, както виждаме, е зарит целия YouTube. Така че да започваме. Добре, какво представлява концепцията ученик на пазари? Според Гари Халбърт, в общи линии, концепция за ученик на пазарите значи, че трябва да изучаваме пазара, в който сме. Т.е. да гледаме какво правят хората, какво говорят в пазара, какъв език използват в този пазар, какво им харесва да купуват, какво не им харесва да купуват, как описват продуктите, които купуват, какво купуват в момента. Въобще, така да се каже, да лудееме, както казваме по късно, да лудееме в пазара, да гледаме, да търсиме, да четеме, да се интересуваме. Това в общи линии е истинският път към създаването на дългосрочен онлайн бизнес, познаването на пазара. За съжаление, тази идея за познаването на пазара малко се е извъртила в днешно време и това, което виждам напред-назад, е, че се продават много-много курсове, които карат хората да бъдат повече ученици на нещо друго, което аз наричам алгоритъма. Тоест, ученика на алгоритъма за мен е едва ли не обратното на това да бъдеш ученик на пазара. Ученика на алгоритъма винаги се чуди как какво да прави, дали я прави CBO-та или ABO-та в Facebook рекламата, как да натрупа повече ревюта в Амазон, как да прави нещо техническо, което да може да му помогне да направи повече пари. Истината е, че учениците на алгоритъма доста по-рядко успяват, защото те търсят този хак в алгоритъма, който, разбира се, че понякога го има. Съществува е такъв хак много пъти, но истината е, че този хак, тази дупка, която я има, обикновено се затваря. И тогава вече трябва да почнеш да търсиш нови хакове и ти ставаш буквално като някакъв търсач на хакове. Непрекъснато се чуеш какво му правиш, кое е следващото нещо, кое е следващото нещо. Всички знаем такива хора, които прескачат, нали, от не ще бъде биткоин, после ще бъде e-commerce, после ще бъде Amazon, после ще бъде нещо друго. Истината е, че когато си ученик на алгоритъма, ти просто много-много трудно можеш дългосрочно да успееш. И причината за това нещо е, че много често, когато продаваме, особено онлайн, сякаш си мислим, че алгоритъмът е всичко. Сякаш единственото, което виждаме от хората, които купуват от нас, са просто числа. Просто единици, нули или каквито и да е други числа на монитора ни. Истината е, че ние продаваме на реални хора, които са в реален пазар, които реално търсят решение на определен проблем и смятат, че нашият продукт може да им осигури това решение. Това са реални хора. И докато не започнем да ги разглеждаме като реални хора, много трудно може да имаме дългосрочен успех в онлайн бизнеса, защото гледайки продажите само през призмата на алгоритъма, както казах вече, ние сме обречени да търсим следващ дупка в алгоритъма и също така никога не се запознаваме с тези хора, на които реално продаваме. А истинските пари са там, където можеш да представиш по най-добрия начин продукта или услугата си за конкретния човек, който има нужда от нея и към който е насочена. Така че след това кратко въведение, което бих обобщил, че замислете се дали сте ученици на пазара или сте ученици на алгоритъма. Може зато с една дума, аз съм говорил повече за това и в едно от предишните ми видеа, но тук също реших, че няма да бъде безполезно да го кажа. Така, след това кратко въведение, нека се впусне в моя лаптоп, където ще ви дам няколко практически насоки за това как да бъдете ученици на пазарите. На първо място, трябва да знаете кой е вашия пазар. Някак сте ученици на нещо, което не знаете. Много често хората тръгват с така наречения product centric approach, нали? Какво се продава? И нека да го продавам това. Примерно сега ще продават fidget spinner и ще продавам това. После се продават котешки купички, ще продавам това. После се продава, не знам, примерно, такива уреди за устройства за изправяне на гръбнак, ще продавам това. Истината е, че скачайки от трендинг продукт на трендинг продукт, обикновено, след като се изчерпи тренда за този продукт, ние оставаме буквално без бизнес. Ние буквално нямаме бизнес вече, защото няма какво да продаваме. Няма нищо лошо да търсиш продукти, които вече се продават, дори
дори ние нали, намираме част от продуктите си по този начин. Но проблемът идва, когато никога така не минеш отвъд това да видиш какво се продава и да видиш на какъв човек го продаваш. Защото този човек, на който продаваш, примерно, устройството за изправяне на гръбнак, той е човек, който е в определена ниша, той има определени проблеми и обикновено може да бъдат разрешени тези проблеми по много различни начини с много различни продукти. Трябва да се запиташ какви други продукти мога да продавам на този човек. Трябва да запиташ как да комуникирам с този човек по най-добрия начин. Така че да, мисълта ми е просто дори да преследвате някакви по-трендинг продукти, защото се запитайте кой е човека, кой е маркета като цяло, на който аз продавам тези продукти. Като, както вече съм давал пример, един продукт може да се продава на различни маркети. Преди бях давал пример с очилата Blue Light Blocking Glasses. Всички сте ги виждали такива очила, които имат оранжеви стъкла отпред. Те могат да бъдат продавани на хора, които имат проблем с заспиването, защото блокират синята светлина, която всъщност кара тялото да мисли, че е ден и тялото не образува тези хормони, които способстват за заспиване. Отделно това могат да се продават на хора, които имат мигрени, които седят цял ден пред компютъра. И съм виждал и хора, които да ги продават на такива по-активни шофьори, които карат вечер, защото уж намаляли интензивността на уличното осветление вечер. Така че ето ви три различни маркета за един и същ продукт. Мисъл, трябва да изберете кой от този маркет да го насочите. Не е добра идея, според мен, в една лендинг страница да правите всичките тези неща. В една лендинг страница да комуникирате и с трите типа хора. Според мен трябва да насочите към конкретен тип хора. Това беше първата точка. Нека определим какъв е нашия пазар и какъв тип продукт да продаваме. Винаги се запитваме на кой го продаваме. Втората точка е къде се събира моя пазар. Т.е. къде реално мога да намеря хората да обсъждат продукти в моя пазар. Първия вариант е Facebook групи и истината е, че може много-много се научи за определен пазар от Facebook групи. Аз имам един приятел, който влизаше в survival нишата в САЩ, аз съм ви казвал за него, който буквално около един месец само влезе в survival групи, пишеше там, четеше какво казват хората, какво им харесва в продуктите, които купуват, какво не им харесва. Въобще изучаваше пазара, беше ученик на пазара. Един месец в Facebook групи, като в някои от Facebook групите дори беше написал: хора, аз съм начинаш в тази ниша, може ли да ми помогнете? И всъщност той научи изключително много, бивайки ученик на пазара чрез Facebook, защото много хора нали искаха му помогнат като начинаш в тази ниша и направи интересни контакти с хора, които последствие му бяха полезни. Разбира се, форуми, което аз не съм правил чак толкова много. Разбира се, инфлуенсъри. За инфлуенсърите в конкретна ниша си може да видите какво съдържание постват, какви са коментарите под това съдържание, как реагират хората на определено съдържание и като цяло да изучавате и да си водите бележки за това нещо. И последното нещо, което тук съм пропуснал между другото да сложа, е амазонски ревюта. Амазонските ревюта са истинска златна мина от знание за която и да е ниша. Там може да научите просто изключително много и ако продавате определен продукт, задължително погледнете амазонските ревюта за този продукт. Или ако няма абсолютно същия продукт, което е почти невъзможно, ако няма абсолютно същия продукт, задължително погледнете сходни продукти от същата ниша, защото ще ви бъде безценно да видите какви проблеми хората имат с тези продукти. И тук е един допълнителен бонус съвет. Ако продавате услуги или примерно някакви дигитални курсове или нещо такова, задължително погледнете секцията с книги в Амазон и вижте какви са ревютата там, нали, за подобни услуги, подобни на вашите, и всъщност ще ви дойдат доста идеи за това как можете да подобрите офертата, която давате. Следващото нещо е линго, или какъв език използва моят пазар. Имайте предвид, че едно от най-важните неща, които ни дава това да знаем кой е идеалният ни клиент, т.е. нали, да знаем на какъв пазар продаваме, едва ли не. Защото идеален клиент, аз лично не го възприемам толкова като идеалният клиент е примерно мъж между 35 и 40 или живее в Флорида, примерно, и има две деца и така нататък. Аз не го възприемам толкова формално, така да се каже. Аз лично възприемам идеалният клиент повече от една точка на интересите му и повече от една точка на това къде се събира, т.е. как могат да го достигнат, но повече отколкото нали, всичките тези изключително формални начини. Нали, кажеш точно на колко години е и колко деца има и така нататък. 2.2 деца. Имаше един такъв лав, мисля, че в САЩ. И всъщност, знаеки какви са интересите му, ти можеш да проучиш тези интереси и да видиш какъв език използва. Казвам ви, не го подминавайте това нали, с лека ръка. Задължително, в каквато идея ниша да продавате, задължително вижте какъв език се използва. Аз ви казвам, мисля, просто ако пишете от една точка на нали, генерално, разбира се, че генерално може да опишете с генерални термини, може да опишете всеки продукт, то е ясно. Въпросът е, че вероятно conversion rate би бил много по-малък, отколкото ако използвате езика на нишата. Знам, че изисква малко повече усилия, знам, че не е толкова секси, колкото да дубликирате и да скалирате нали, Facebook ads-ето е, но това е, така да се каже, groundwork, това е основната работа, която ви трябва да свършите, ако искате да влезете в конкретна ниша. Примерно, аз винаги съм си мислял, когато преди бях в барбекю нишата, аз дори не съм я проучвал лич,
чак толкова, защото тогава бях повече ученик на алгоритъма, отколкото ученик на пазарите. Всъщност, когато правят пържоли хората, като ги правят, нали, на барбекюто, същ термин е смокинг, не е примерно грилинг или нещо такова, което аз си мислех, че всичките хора почти употребяват термина смокинг. И когато описваш продукта, е хубаво да сложиш, нали, термина смокинг, защото много повече хора бих се припознали в него, отколкото ако просто пишеш генеричния термин грилинг. В смисъл, разбира се, че това е, нали, елементарен пример, но когато започнете да натрупвате знания и почнете да видите точно как се описват нещата, може да си направите дори свой собствен речник с термини, както аз съм си правил за предишни ниши, в които сме продали, речник с термини за кое, как се описва и по какъв начин говорят хората за него. Казвам ви, амазонските ревюта са тук най-голямото злато. Просто е нещо, което дори е невероятно как имаме достъп до такова нещо, продавайки в сферата на електронната търговия. Мисъл, ако продавате някакъв продукт и не сте непрекъсто заровени в амазонските ревюта да четете и да видите какво харесват хората, какво не харесват, просто правите огромна грешка. И последните две точки за това как да бъдете ученици на пазарите е да видите в общи линии какво купува пазара и вече да идентифицирате кой ще ви бъде гейтвей продукта. Или под гейтвей имам предвид кой продукт ще вкара хората, така да се каже, в екосистемата на вашия бранд, защото, както казах, защото трябва да има, нали, някакви други продукти. Може да не е първоначално, но на някакъв етап трябва да имате и други продукти, защото не забравяйте, вие обслужвате определен клиент, който иска да стигне от точка А до точка Б, а не просто гледате цифрата един пърчес във Facebook. Мисля, ви обслужвате определен клиент, т.е. трябва да решите, виждайки и събирайки цялото това знание, бивайки ученици на пазарите, събирайки цялото това знание какъв да бъде основният ви продукт, който да продавате, защото винаги има един продукт, който е основен и има продукти, които са така наречените secondary продукти, които, нали, не им се отделя чак толкова внимание. Просто винаги така се случва, че дори да мислите, нали, че всичките продукти са ви наравно, обикновено един продукт просто обективно върви повече и за един продукт обективно хвърляте повече време и всъщност това може да е продуктът, който всъщност да вкарва хората, както казах, в вашата екосистема и в последствие, нали, чрез имейл маркетинг, чрез ремаркетинг във Facebook, чрез текст маркетинг и по какъв ли не друг начин да им се предлагат на тези хора и някои от secondary продуктите, които, разбира се, отново откриват по същия начин, нали, няма нужда да ви казвам, защото гледайки пазара и особено гледайки Amazon, можете да идентифицирате какво купуват хората като gateway продукт, какво купуват като secondary продукт, като тук много помага секцията в Amazon, която се нарича Frequently Bought Together, за да видите какво друго купуват хората заедно с конкретния продукт, който сте решили да ви бъде gateway продукт. И също така, ако продавате ли в определена категория и ако пазара ви, нали, има категория в Amazon, защото погледнете какво се продава в тази подкатегория, защото Amazon доста разшири от една точка на подкатегории, вече има някакви доста странни, нали, подкатегории. Това може да видите, като скролнете малко по-надолу в секцията Category. Не съм сигурен да иска така се каже секцията, но едно место има, където пише каква е категорията, каква е подкатегорията. Просто цъкнете на подкатегорията и ще видите общо взето други продукти, които се продават и които са бестселери в тази подкатегория. Един бонус съвет, виждайки какво им харесва на хората в определен продукт и какво не им харесва, може да се опитате да адресирате това нещо, което не им харесва в продукта. Примерно, веднага се сещам за Райан Моран, един предприемач, който се даде доста време и в неговия йога бизнес той е направил сървей на хора, които ходят на йога, какво не им харесва в йога матовете, които използват за йога. И голяма част от хората всъщност се казва, че искат матрака да е малко по-дебел, защото им се струвало, че все едно седят, нали, на земята, когато йога мата е прекалено тънък. И също това, което е направил, той е направил матрак, който е малко по-дебел. И всъщност направил мултимилионен бизнес. Мисля, че се каже актив йога или нещо такова му се каже бранда. И дори само с нещо толкова древно, няма нужда, нали, да изобретявате някакъв невероятен супер иновативен продукт, няма нужда да правите фиджет спира и напротив, просто трябва да сте ученици на пазарите, да видите какво харесват хората, какво не харесват и да им дадете повече от това, което харесват. В смисъл, на теория е просто, разбира се, на практика е малко по-сложно, но просто ви го дам като някакъв бонус съвет и това може да го направите само когато познавате пазара. Не може е така от въздуха да сетите, примерно, че ви трябва по-дебел йога мат. Това е просто невъзможно. Истината е, че нямате друг вариант, освен да познавате пазарите, ако искате да продавате дългосрочно. И всъщност такива продукти, които се наричат White Label with a Tweak, правят понякога. Дори скоро гледах един доста популярен продукт, който те са направили малък tweak в него, подобно на дебелината на йога мата. И в момента са спонсори на Реал Мадрид, обикновени към Мърс. Интересно е, наистина. Интересно е докъде може да стигнете, когато просто слушате аудиторията си и им дадете това, което те реално искат. Като дори точно в този продукт не съм сигурен дали им дадат на хората точно това, което те реално искат, или по-скоро се
промени само формата на продукта. Става просто за един масаж гън, между другото, може да направя видео за това нещо, което е изключително генеричен продукт, те просто са променили формата и доколкото бях гледал скоро кейста и за тях, мисля, че са 8-figure бизнес и спонсор на Реал Мадрид. Така че, да, наистина много интересно. Добре, хора, благодаря ви, че бяхте с мене. Вече 20 и няколко минути, може би също са по-малко, след като се отрежда видеото, но няма значение. Благодаря ви, палец нагоре, коментар, защото чета всички коментари и в коментарите са нещо, което ме мотивира да продължавам да правя видеа. И освен това, ако искате да изградите свой собствен онлайн бизнес с помощта на мен и на моят бизнес партньор Доктор Бо, тогава чекнете нашето обучение Ecom University в описанието към този клип. Като обучението е за електронна търговия, т.е. как се продават физически продукти онлайн и всички тези неща, които казах в това видео, ги има в големи детайли там. Освен това, получавате и персонална помощ от мен и Доктор Бо в формата на ежедневни отговори на вашите въпроси в нашата скрита Facebook група. Ако имате интерес, чекнете обучението, не имайте предвид, че онлайн бизнесът не е нещо, което винаги може да се предвиди. Бизнесът е като цяло доста трънлив път и истината е, че не можем да ви гарантираме каквито и да е резултати, дори да спазвате всичко стъпка по стъпка. Просто трябва да сте съгласни с това нещо, ако тръгвате да купувате обучението. Така че, ако имате интерес, чекнете по-долу, има линк. Ако не, ще се видим в следващото видео.